И здравейте хора, аз съм Христо и тук играем Subway Surf. Сега такова. Сега тук ще видите как да се задържи, как да се задържите без да умрете, без да ви хванат толкова бързо. И така. Чакайте. Това е някъде към втори или трети епизод. Не знам кой епизод. Добре, кой? Добре, кой епизод, но аз мисля, че е трети. Еми ще напиша трети епизод за всеки случай. Защото аз съм качвал някъде към 2 клипа за Subway. Аз съм много добър на Subway. Който е хакер, така, той е такъв. Той само си прави играта по-лесно. И да, ако не съм го казал, аз съм Христо. От такова. От Ямбол, не съм от тук, от Бургас. И такова, никога не си купувайте китайски работи, защото те са някакви много такива, но може да са много ефтини, ма такива, като телефон, таблет, може да ви изглежда як, ма иначе е много тъп. Много бързо и пада батерията, няма много място, всички ще казват, че има много място, ма има много малко. Те имат някъде към 4-3 гигабайта. Да. Най-светни отидох при тази дарка станка. Ебати бабата. Аз минах рекорда. Аз съм минавал рекорда и преди. И то много пъти съм го минавал. Тази Даря, колко още пъти ще минавам рекорда на тази Даря? Поне и полицайчето се размаза. Добре. Силен ли съм? Силен съм, бе. Аз съм силен, бе. Атанаска. Този Георги. Не съм ли аз по-силен от Алейса? Да, и ако някой пита, вчера си изтеглих играта. Ако някой пита. Вижте как прави. Чакай. Преднос. Вижте как прави предно салто. Ма не го направи. Преди правиш предно салто. Я видим сега. Я сега ще го направи. Ето, направи предно салто. Направи го Баба Баба грозна. Направи едно салто,
И така трябва много също, много сърфове трябва да използвате. Те са много хубаво нещо. Когато се блъснеш и караш сърф, ще изнежи един брокат и после няма да сте умрели. Да, един брокат ще излезе. Майка ми. Добре, извиняйте, че псувах. Просто не се сдържах. Тази загорка, Георги Загоров, тази загорка, кога ще престане бас с неговия хак? Така. Оп. Предно салто е. Сидно, че вече не му и да прави салта. Предно салто е. Оп. Опа, предно салто е. Yes. Go. Опа. Не гледа. С затворени очи бях. С затворени бях очи. Ой, хора, имаше един мой приятел Алекс, аз съм качвал един клип на Clash Royale с него. Ще запазят също честови за вас на Clash Royale. Ще ви запазят честове, защото ще прави поредица. Поредица ще прави. Като ми вземат картата, ще стана така 5-та арена. Или нещо. Ще почна от начало. Оня епизод ще е първи епизод, и ще е втори. Не съм много силен също. Не, базикам се, аз съм 5-та арена, да, добре, той ще бъде, чакай, не. Взимам му пари на Алекс Пасов музей парички. Добре. И хора, чао, харесайте ми клипа, абонирайте се ако искате и палци нагоре.